Здравейте ви, бокс, аз съм от Evil Gameplays и ви още е Team Dead Island. И направих сервер, ако искате може да влезете да играете, ще дам IP-то в описанието. Това тук е спауна, не е нищо особено, не съм си играл особено много, само 4 часа. Това тук е басенчето, или нещо такова. И това тук е шопа, има безплатни резиденции, да можете да си направите къщите. Като ги построите, да не могат да ви ги грабат. И това е, ако има проблеми, пишете ми. Да, смиша, драун в сервера. Това е всичко. Или ако ме няма, пишете на Crazy, той също ще ми помогне. И това е всичко. Чао!